Така, днес ще си поговорим малко за системите, в които функционираме ежедневно и в които изпълняваме определени роли. Всеки от нас има семейство, има работна среда, има приятелски кръг, има интимна връзка и така нататък. Там ние заемаме строго определено свое място. И ако по някаква причина ние не сме на своето място, получаваме своите негативи от тази система. Самите системи имат една единствена цел – да оцелеят, да се разширят и да се развият. И за това си имат закони, по които действат. Всяко едно нарушаване на тези закони от нас, като член на съответната система, води до негативи в областта на здравето, приятелството, интимната връзка, финансовото благополучие и много често емоционалното ни състояние. Как нарушаваме съответните закони или кои са те? Най-напред това, че всеки един елемент или човек в дадената система е точният, правилният, идеалният за изпълнението на нейните цели. Всяко критикуване, осъждане, не дай Боже отхвърляне на съответния елемент, води до това критикуващият да заеме неговото място и да започне да изпълнява несвойствена функция или да живее не собствения си живот. Тоест, отхвърленият елемент освобождава своето място, което често бива заемано от този, който го критикува. Не се очудвайте, когато много често вие или вашите близки започнете да проявявате качества или поведение, които доскоро яростно сте отричали. Освен това, много важно е в системата да има баланс между даване и получаване. Там, където виждате, че не ви се връща достатъчно адекватно на това, което давате, спрете да давате и започнете да давате на самите себе си. Обратно, ако пък прекалено много вземате, опитайте се да възвърнете баланса по някакъв начин. Най-важната система сте вие самите. Вие сте идеален, такъв какъвто сте. Вие сте перфектен и абсолютно достатъчен. Ако смятате, че не получавате нещо от другите, опитайте се вие сам да си го дадете на себе си. Във всяка една система има определена иерархия и трябва да се съобразяваме според последователността на проявяване на елементите или според ранга, който те заемат от съответната система. Например, в едно семейство елемента, който се е появил първи, т.е. да кажем децата или пък родителите, те са дошли преди нас, те са, как да го кажа, не по-важен, но така трябва да му дадем дължимото. В работната среда, съответно, началникът или колегите с по-дълъг стаж от нас, те също трябва да получат своето уважение или подобаващо място. Много е важно да определим какво място заемаме в различните системи и дали не нарушаваме законите им, поставяйки се на мястото на другите елементи. Как да разберем, че всичко е наред? Много просто, аз го казах и в самото начало. Хармония в здраве, любов, емоционално състояние и финансова стабилност са най-добрият показател. Благодаря, че ме изслушахте.